Всеки ден над 2000 жени в Румъния излизат на улицата и вървят по тротуара. Дунаев, 50 съм ти бя. Касиране Дунаве, се вземе? Със сигурност. Обаче от румънската страна ще е по-оригинално. И бирата с мечето отпред. Да, с мече и бушна бутилка. Сега да видим как се каже. Има име на водка. Дано има и вкусна водка. Значи тока нещо проблема. Да, от кабела май. Потоците, да. Опа! Курорт! Намери най-меката тревичка, най-високата да мога да обере. Тук малко точно виж Илиенци. Точно Илиенци. Точно, да. Илиенци, Ойвито, същото. С филмите тук още от началото. Добре, видяхте двореца. By the way, двореца е там. Ето големия в Къде го видях? Ето това. Вие там ли сте? Двореца е там. Екшен започва много. Але! Кажи, братле, за кръговото. Тия маневри. Какво за кръговото? Това беше бати екшен. И в насрещното снимане е там таблито на тъй. Първо брадах на насрещното, после в кръговото рейса ни беше ето тук. Така му беше фара. Кажи, като погледна назад, какво беше? Каква беше гледката? Рейса колко близо беше? Беше ми кацнах на рамото.
Dă-te наляво или леко наляво? Само ми кажи, от леглото ли ти се усмихваше? Не, усмихна ми се от джоба на другото як. Ясно. Тук съм и изкача е така. Другите са натам, ние ще ходим на матч след малко. Picioare se ridică, batem toți din palme și strigăm cât putem. Asta joacă Steaua și iar o să învingem. Forța Steaua! Ajivko! Ajivko! Bașcă Ajivko! Avem istorie măreață și un viitor strălucit. Sunt stelist până la moarte și am să mor fericit. Europa a fost a noastră, este și o să fie, pentru echipa roșie-albastră care joacă cu mândrie.